Здравейте, приятели! Време е да ви покажа и мартенската ни колекция от специални подаръци. В случая ви показвам за 8 март. Ако искате да подарите нещо мило, нежно, специално за вашата майка, любима жена, баба, дъщеря, специалната жена във вашия живот, ето това е едно прекрасно предложение. Имаме ръчно изработени ароматни свещи с цветна тематика и картичка в комплект. Може да ги закупите и отделно, ако желаете. А също така имаме и комплекти с чашка и картичка. Ето така изглеждат нашите картички в комплектите. Постарали сме се да изберем най-красивите дизайни и най-нежните цветове, специално за празника на жената. Благодаря ви и очакваме вашите запитвания. Чао, чао!